Здравейте, приятели! Какво сте, хора? И вече съм Жорж Монстър, както беше с предишния ми канал, по-предишния, който го изтрих поради някаква причина. Вече не съм Fortnite Man и днес ще цъкаме Fortnite и чрез едно приложение Mobizen вече и ще ми виждате грозното лице. Ето тук горе ще сложим самата камера и викам да започвам. Абонирайте за канала, харесайте видеото и коментирайте по-долу в канала. Докато чакаме да зареди, ще играя с топката. Казвам за Mobizen, за да се изтеглите, за може да ми дадат после някакъв лев, ама по-тихо, не им казвайте. Зареждам вече. Смятаме да ги гръмнем от бой. Проската атака, ама. Даже на тефтера ми за рисуване, който го изписах, не знам дали се вижда и така. ЗХМ, Жорж Монстър. Така, влязахме в самата игра. Обаче ще обърнем и така телефона, да е по-лесно да се вижда. Така, кацаме се на нашето място. Ей там долу. Ей, това е моето местоположение за кацане. Винаги там скачам. Ще има як чест. Тук даже вече чувам стъпки. Малко ме е страх. Добре. Хубаво оръжие като за начало. Това също го взем, чем да бил човек. Ето тук ето. Давай гордо. Няма тук да гордо. На малко е. Айде лека. Добър ден на тебе. Лека. Така вече сме с 2 кила хора. Помпа хубава. Чакай, че аз се изпуснах да си изпия шилда. Тая тъпотия не ми трябва, взимам си помпата. Там се стрелят. Чакай, аз имам място и за този тъпотия. Аз с нея се телепортирахме. Да. Някой ме стреля. Ето. Ти кой стреляш, бе? Сега ще те изгърна. Един път не може да ме оцели, аз го гърмя. Ще ми бягаш ли? Не гоните ли ще играем? Аз съм съгласен. С пистолет че ли ме стреля? Пистолет че ли ме стреляш? Аз на другото къде сега ще телепорти. Само аз ли го виждам това? По средата на боя. Тук чувам човек, ето го. Двама са даже. Да върнем. Аз съм дадо хора с подаръци. Не са двама, са 3 всъщност хора. Лека нож. Опа. Лека нож на тебе. Чувам стъпки. Йо. Моли той са стъпка. Окей, бай. Това го направи да искам между другото хора. Днеска е вторник, ама ще смея. Днеска вече качи видео на Fortnite. И това видео смятам да го кача или утре или в сряда. Или утре или в четвъртък. Така, изписваме на картата къде е следващата зона. Така че това е по-яко. Някаквата камера. Така ще го оставим тук. Малко по-голямо да я направим. Чак. Аз докато си оправим камерата. Трепет. Мале, колко хора да тук. То сега го убия. Аз съм скоро. Лека наш. Като другия. Ти май забрекал съм аз.
Зато знаеш кой съм? Аз съм Жорж Монстър. Следващата зона също знам къде има другите хора. Вече. И там има човек. Но си ли при него? Да му кажем здрасти. О, хело! Къде ще бягаш? Къде? Къде е главата? Ей, това както трябва вече. Това е. Какво прави това? Йоу! Това е супер яко между другото хора. Остават трима, а още двама. И то сгоре и там горе. Сега смятам да го плъвна. Ева, латко, долу. Слез. Слез да се поздравим. Добър ден. Ще ми бягаш ли? Мисля, че не знаеш къде съм. На какъв се правиш? 28. Общо взето. Извинят. Общо взето 30 грозен, скри се. Няма да ми избягаш толкова с лесно, колкото си. Чай, аз помпата трябва да го стрелям. Не. Чакай. Камерата ме проблема, извинявам се. Оправям се. Хулше. Кирка. Давай с кирката ще го убия. Давай кирка. Давай с кирката. Ето така се прави Виктория Роял. Сега ще му изтанцувам, за да го дразня. Не успях да му изтанцувам. Ретурното лоби и се оправям и камерата, където си беше. Вече аз се направих огромно и така. Тук ще бъде камерата. Мислех, че ми се падна скин някакъв. Така, включвам се. Имам нещо като Спайк от Brawl Stars. Да, като раничка. Това е много яко между другото хора. И докато ще чилвах, гледам ей този маняк. Гледам докато чилвам. Ма сега го спрях, защото сетих, че трябва да снимам видео. То не, че трябва, правя го за мое забавление. И аз се чуя да правя на Brawl Stars видео, аз отдавна не съм цикал Brawl Stars. Как минава лятната ваканция при вас? Всъщност не ми отговаряте. Просто трябваше да питам, за да изглеждам лъчезарен. И мисля, че това беше за днес. Довиждане и до нови срещи.